Хайде да видим, знаете ли ето тези думи на английски. Готови ли сте? Започваме. Мокър. Wet. Сух. Dry. Прав. Straight. Крив. Crooked. Гладък. Smooth. Грапав. Rough. Ако това видео ви е харесало и искате да учим английски заедно, то тогава коментирайте под това видео, като поискате повече подробности. Или просто напишете английски с Тели. И аз или човек от моят екип ще се свържем с вас и ще ви изпратим подробности за платформата, примерни уроци, както и нашите горещи оферти с бонус месец или два при записване.